Thank you.
Filipuji. И резултатите са следните.
Thank you.
ще даде автомобила си на Краси Стефанов, за да участва 7,8, 7,5 литровия мотор. Направни Пенев срещу Стефанов. Yeah.
Imali karmovskih mjau. Това за третото място. Един и двамата ще се качи на първо място. Стефан Стефанов. Добре, че са големи приятели. Истина. Добре, че са големи приятели. Добре, че са големи приятели.